Аз гледах долу и не съм я видял. Това е обратен вулан, нали знаеш? Да. Те излизат там от вратата. Кое? Когато аз минах от там два пъти. Откъде? От тука? Да, от вратата излизат. Майко. Вие му чакаме те. Разбиването, нали? Не е нормално разбиване. Да, бе, да, в смисъл там, че си разбираш, аз като се отключа. Мога се наложи 2-3 пъти да са такова. Мога да се надявам, че няма. Ай, почвам. Му бърка го. Ще има. Ще има. Тебе, майка му, дебе. Чай, че... Е, не. Don't panic, be happy. Ай, влезе. Бимба, лати дам устройството. Прибери в някой къща. Ти ще зареждаш най-спокойно. Да, бе, чай, че ми викат по имейла, брат. Направо напускам. Бимбо, бягай, бе, бягай, какво правиш тук, бе? Изчезвай, Бимбо. Изчезвай тук, изчезвай тук. Добре, чакай. Ама изчезни, ще вземат устройството, бе. Кой, бе? Бягай, бе. Полицайте, кой? Ей, голям идиот. Той иска да се стреля, човек. Не иска. Той е стурен и тук. Минимални демичи на колата преди да я хакна човек, защото после ще е тегло. И да знаеш, че пазари от време на време. Ей ги е. Че имаш пари. Господин е много скъпо горивото, ходете на друга бензиностанция от рани кожи към къща. Така е. Та кола ваше ли? Да. Да бе, да. А да ни я дадете. Той е шиптер. Мора? 378 е видим останал. Шон, десото е тук, не знам с кого ще с хеликоптера. Какво стана? Та, коса управлява също като супрата.
някой път няма ти отговарям, защото съм се съсредоточил. Като хакна. Добре. В смисъл, колко се може комуникацията на минимум. В смисъл е сега, примерно, като го хакна, да. Като чуеш звук, значи съм или съм хакнал, или съм фейлнал. Окей. Ама те са различни звуци, то се познават. Сега е само той. Ама те ще дойде още със сигурност. Ето ги идват. Да, бе. Но хеликоптер не виждам още, това е добре. Паралелния дойде. Е, батякия звук. Бати дистанцията направих. Той тракера им вече с 5-6 секунди забавен. А, някой местен не те изнесе. Давай, а, ти ги изгуби, бе, човек. Давай. Ма не се връщай, а просто продължавай някъде на другаде. Тоест някакви непредвидими ходове прави. Пробай се, дето. Няма как да разбереш дали е непредвидим. То отначало мисля, че е 3 секунди и аз съм хакнал вече 7, вече е 10 секунди е забавен тракера. Тоест на всеки 10 секунди му преснява къде се намира. Не стигнаха ли? Пусна това нещо, но ми се размаза погледа. Отърва ги. Бяха над тебе. Да излизам, да излизам. Бяха над тебе. Аз ги видях една патрук. Ето тук някъде бях. Отгоре, на магистралата. Ето какво ги върти, ще се бъркат, защото не знаят къде е тракера.
каза, като наближаваш края. Ми, толкова сме с така десетца, няма нужда да ходим там. Ние че сме да. На остават 5 хака, ако не направи грешки. Буквално има чувство, че карам съпрата. Искаш малко в Букатия да ги повъртиш, не знам. Да, това ми беше идеята. Ма то само напредно кръгче някъде с богати и после отиде някъде другаде. Да бе. Защото ти радвам, късно ще им светнеш там. Те ще знаят, че някъде тук ще почнат да пускат паралелни. Послание да ходя ли? Чакай, че, фак. Мамка, но дебе, на най-елементарното сбърка. Не, то ми се мръдна в пост. Какво става, е много тихо това радио. Добре, добре. Полицията не може да намери. Полицията не може да ви намери. Да бе, намира ни, не губи, защото ни вече направихме. Чай, че сбърках един хак и се умрях от яд. На 6 сме сега, като ме върна. Иначе бяхме, ако бях го направил, ще остават 3. Споко е. Не сме се блъскали никъде, тъй че... Има не вика да им правиш, е перфектно. Точки направо ми е бав магите, човек. Споко. Просто концентрира се, брат. Ако... Само се тренираш. А, да бе. Само... Да, така ти отвам за някакви елементарни грешки. Да, не, тук точките просто... Съм тегави. Право. Е, сега бяха точки пак. Ама някой път просто тъгавина. Ко съм? За това казвам да не се кара с тази високо скоро, защото е такива луди ебават малата на ситуациите. Да, ама сега малко се опитвам да да още повече да ги тъпувам. Да, бе, да.
я бъркал, може да си я караме вече към точката. Това вие ли сте около доковете, бе, там бомката? Да. Но... Да. На складовата сме в момента. Но тази и сирени не чувам вече. Оп, намериха не. Някаква патрулка към вас. Я пратете на 126 това, бе. Откъде да влезем? Вие трябва да влезеш. Вие трябва да намерите метро и по метрото да карате. Отвътре навън трябва да излезете. А не от, отвън навътре. Аха. Аз метро нямам ни декъде. Ще бачу къца на релсите, къде трябва да се вържа, от вас ще изчезна камера. Това има ли значение кое метро? Да, също ще кажа. Остава един хак. Има значение реално, но не знам как ти кажа къде точно. Майко, стръпнах. Добре, чакай. Е... Под аван сме. Под аван сме. Къде? Кат кафе. Идвам. Дръжте ги малко. Изнаха малко. Е, господа! Предайте се! Нека търни шофьори! Абе, виж, че ни блъснаха, бе! Я ще да направя. Въртете се около колата, те ще обърна. Измам колата, аз съм измам колата. И аз идвам между другото, знаете, този камион не знам. Едва ли ще остава да ги обърна, ще се качат. Блъскайте ги, аз съм... Ще обърна колата. Колата е хакната. Е, идвам. Аз бягам колкото мога, на мета съм. Идвам да взема кой. Не знам къде съм, защото съм на мета. Някъде по релсите съм. Къде е колата точно, да я обърна? Под кат кафе. Добре. Много под кат кафе. Къде си точно който, знаеш ли? Не знам. На под там деца на автомагистрали. За тебе. Съм долу на кръстовището на, на болница. Как точно 15-те хак ще ни бърне? Аз съм избегал от фут. Ай, хуй. А дальше е задълго. Крис е там, Крис е, идва полицай. Е, когато точно? Под кат кафе, бе, човек. Там надолу деца състезателите минават. Няма кола. Е, по-надолу. Колата е хакната, само трябва да се обърне, да се закара. Но то там ще бъде пъкано с полицай. Намериха ма. Ами пикап. Две патрулки са по нас. Техте ли колата? Не бе, не. Така ще взема бе, човек. Колата е там най-вероятно. Аз съм до колата в момента. Ми обръщай и заминавай. Тя е хакната. Обърнате колата. Тръгвай. Виж къде ходи маркера и заминавай. Колата е хакната. Има полицай, не я разбивам. Ами застрелай го бе, бимбо. Към полицая са при мене. Вече четвърти, как да го стрелям? А, ма така кажи, защото аз разбрах, че са сами. Полицай, излезе! Чихте, полицай са на мене. Ей, unlucky. Вече показвам. Падите! Той ме гърми.
Само да си сложа жилетката и ще ги превърта. Добре, добре, бегай, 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 бегай. Маха ли те, миле? Бегай някъде, измъкна се. То направи черен удар яко. Някой, яко 10-50. Фърваме някъде в храсите мене и дай да видим дали мога да спасим колата. Добре се. На паркинга направо тук, ако му оставиш. И ти продължавай, отиди и виж как е колата. Чай, че не е капут, не плъскал, раз колата.